Паста Пакери Selection с коктейл от морски дарове Selection. Чесъна се почиства и заедно с лютата чушка се нарязва на ситно. Запържват се в зехтина. Сипват се доматите и се овкусява с захарта, сол и черен пипер. Соса се оставя на котлона за 10 минути. Пастата Пакери Selection се сварява в 3 литра кипяща подсолена вода, докато стане алденте. Щом е готова, от водата се взима един черпак и се налива в доматения сос. Добавя се коктейла от морски дарове Selection и се оставя за 5 минути на огъня. Слага се отседената паста Пакери Selection. Разбърква се, сваля се от огъня и се поръсва с наситнения магданоз. Поднася се полята с зехтин екстра върджин. Вижте необходимите продукти. Паста Пакери Selection с коктейл от морски дарове Selection. Необходими продукти: 240 грама паста Пакери Selection, 350 грама коктейл от морски дарове Selection, 200 грама домати на купчета от консерва, 3 скилитки чесън, 1 чушка пеперончино, 50 мл зехтин екстра върджин Selection, плюс за заливане, половин връзка магданоз, половин чайна лъжичка захар, сол и черен пипер на вкус.